Махалата е една много моя лична такава книга. Не случайно има подзаглавие сантиментален романс. Тя е един спомен от детството, едно продължение на друга моя книга, известна Амаркорд. Като тук, разбира се, се стремя да постигна един епически обхват на времето. Тя е не толкова интимна, по-скоро белетристика от друг порядък. Що се касае до ден днешен, там са събрани една част от есета, които пиша всяка седмица във вестника. За жал само 80, защото идеята ни да бъдат поне 100 се провали, понеже трябваше да стане една книга доста обемна, около 500 страници, и ги съкратихме. Оказва се, че през всички тия години аз съм написал 300-400 такива есета и ми беше много трудно да ги селектирам, но получи се някак и тази селекция. А що се касае до романът на Захари, то това е книга втора от записки върху записките, която след като се опитах аз така да изясня житейската и творческа съдба на този велик, гениален българин Захари Стоянов, велик национален революционер, общественик, държавник и гениален пресникар, публицист и белетрист, сега се съсредоточавам върху неговата великолепна, чудовищна книга, която е в рамка на филм, от нея случайно нарече най-българската книга за най-българското време. Аз се опитам да видя това българско време, което ние сме навикнали да героизираме изрично, не с този патетичен поглед на пишман патриотите, както аз ги наричам, които непременно търсят бабаитската полза и които имат една така доста изкривена, бих казал, первезна представа за Подвига, а през очите на самия Захари, който за разлика от тях изоставя, както казва Бахтин, всяка така сериозност и официалност на тона, и описва нещата такива, каквито са. И благодарение на него знаем, че той е героичен епос. Е героичен не заради бабаитските ползи, измислените ползи и сражения, каквито можем да открием на всяка страница в Кръва песен на Славеко, да речем. Па и в толкова други исторически произведения популярни, а заради мъката, страданието. Това е героичен. Това е героичното изживяване. Там е героизма на българина, в мъката, в страданието, в това сгромолясване. Това, че един народ, който е политнал към свободата, така, в буквалния смисъл на думата, който се е издигнал над битовото, над ежедневното, над робството, над всичко делнично и навично, който е постигнал наистина един полет на духа, е трябвало да плати една много тежка и страшна цена. Значи, българския героизъм е в страданието на Кочо, сълзите на Бенковски. В това е героизма, не в патетичните ползи. И това е видял Захари. И това е описал и го описал прекрасно. И аз тук споменах не случайно Бахтин. Аз се опитвам да анализирам записки в българските въстания, като имам за модел една известна книга, класическа, на големия руски литературовед Михаил Бахтин, за Равлей и народната смехова култура.
Защо? Защото нашата действително всякога е била гротескна. Причупена през своеобразния поглед на Захари, който постига епическото чрез ироническо отношение, тя става още по-гротескна. И нашето въстание съдържа своите карнавални моменти от всякакъв порядък. Като тръгнем от възторга и опиянението, да стигнем до покрусата и страданието. Всичко е много пишно, много театрално, много изиграно някак, нереално. А в същото време носи всички нашински несъразмерности. Значи гротеската е очевидна и в действителността, и още по-натрапчива в произведението. В този смисъл, като търсим жанровата специфика на тази много сложна като композиция книга, и като има едни теории напоследък, че това все пак е роман, защото има така един подчертан субективен поглед и една характерна стилистика, не мемуар, не обективно, а подчертано субективно произведение, като го уподобяват ту на политически, ту на буржуазен роман, ту на апология на Стамболов или на Бенковски, значи има една такава чара, че Бенковски е претворение Стамболов всъщност, и че това е роман за властта напоследък. А всъщност този роман не е нито политически, нито буржуазен, нито дори автобиографичен, а е раблезиански по своята същност. Продължават ли народопсихологиите и твоите търсения в тази посока? Аз, освен тази книга, написах девета книга народопсихологии тази година. Новината, която сега мога да ви съобщя, е, че моят издател Иван Границки тая година ги издава народопсихологите в три луксозни тома. Три по три. Те, защото стана тая девета книга. Така че те не само имат своята поредна премиера като книга девета, но и една по-мащабна премиера в три така луксозни тома. Никога няма да престана да ги пишат тия народопсихологии. Те са най-неочакваната ми, но най-съзбавна книга, дотолкова, доколкото аз я написах първата случайно. Тя някак изпадна от тефтерите ми и записките ми, които съм водил още като студент. И постепенно някак без защита разбрах, че тъкмо тези неща, които не знаех защо съм записал, съм ги записал, както се оказа, за да си изясня нашето развитие, националния характер, спецификите на всичко българско и род. И този навик ми остана до ден днешен, да записвам всякакви тия такива неща. Било от прочетени книги, било от срещите си в живота и да разсъждавам върху тях. И мисля, че те станаха и база за едни доста продуктивни творчески търсения. Аз благодарение на тях написах и книгите си за Вазов, и за Алеко, и за Чудомир, и сега за Захари Стоянов, и за Йовков. Апропо, предстои ми заснемането и на един филм на телевизията за Йовков. Сега ще дойде екип на 12-13, за да снимаме в Жерана, в Медвен. Ето, казва се, че тази книга Българинът, тези две книги всъщност Българинът според Йовков, които бях написал преди, да знам, 10-15 години, продължава да пълнуват духовете, щом искат хората да взема участие в този филм за Йовков и да разсъждам тъкмо върху написаното там, преди време. Всичко това аз нямаше да го напиша. Нямаше да се сетя да търся точно българина такъв, какъвто го е видял Йовков без тези народопсихологи. Както нямаше да открия и своя ракурс към толкова известната и толкова непрочетена, както се оказа, книга на Захари записки
върху българските остани. Ямболи познават добре творчеството, пък и личността на Любомир Котев. Един много ярък творец с разностранни и много талантливи изпълнение в различни жанрове, с приноси в областта на белетристиката, поредица от сборници с разкази, повести, романи, народопсихология, 9 книги, последователно последните години излезоха с народопсихология. Няколко много важни изследвания, посветени на знакови имена в българската литература, като Алеко Константинов, Иван Вазов, Йордан Йовков, Чудомир. И последните 2 години енергията на нашият автор се насочва към Захари Стоянов. Може би любим негов автор, фигура в новата история на България, поборник, мемуарист. Оформи се една интересна идея в 3 книги, последователни. Вече 2 книги излезоха от тая трилогия. Тези 3 книги са посветени на най-важната епохална творба на Захари Стоянов, Записки по българските въстания. И в първата книга тя се наричаше Записки по записките, а втората, която току-що излезе и днес ще бъде представена, е романът на Захари. Това е една много интересна теза, хрумване, според мен доста аргументирано на Любомир Котев, че Записки по българските въстания всъщност е първия или един от първите големи, важни романи в новата история след подигото на Иван Вазов. Разбира се, Котев тук върви по стъпките на един голям литературовед Бахтин, който, знаете, има своята важна книга върху поетиката и стилистиката на Рабле, игровата култура, народната смехова култура. И Котев предлага една, на пръв поглед, даже парадоксална, може би, и провокативна теза, че всъщност записките са един игрови роман, карнавален роман. Освен всичко друго, освен мемуар, освен летопис на въстанията, смутното време, трагедиите по въстанието, кланетата, после затворите, но има и такъв елемент, игрови, смехови, карнавален. Намирам, че това е един добър подход, един важен подход към класическо произведение на нашата литература, каквото е Записките, защото повечето книги на Любомир Котев са такива именно предизвикателни. Те предизвикват към размишления, към спорове, към полемики, но във всеки случай те носят нещо ново. Освен тази книга, днес представяме още 2 книги на Котев, които говорят за широтата на неговите писателски търсения. Едната се нарича Ден днешен, това е публицистика. Знаем, че той беше дълги години главен редактор на вестник Делник и там излизаха седмични негови коментари, които тук събрани, а това е малка част от това, което е писал последните 2-3 години, но в тази книга събрани виждаме как цялостно звучат. Те са като една панорама на обществения живот. Докато фрагментите, белетристичните екскурсии на Котев са съзерцателни, вглъбени, там имаме някъде и епическо повествование, другаде изследване. Публицистиката му е остра, злободневна, на моменти жлъчна. Тя обаче винаги е подплатена с една сериозна аргументация. И така събрани в книга тези публицистични текстове звучат много силно и много съвременно. А третата книга на нашия автор е, както споменах вече, една от любимите насоки в неговите търсения е разказа. Тя се нарича Махалата и е едно своеобразно продължение на предишна негова книга Амаркорд. Това е едно ново желание, нов опит на автора да се върне към детството, към патриархалната старина, към сантимента на юношеството, към малкия град, в случая това е неговия роден град Ямбол, към тези особени интересни герои, които са били емблеми на този град, този уютен
пак ще го нарека пасторален, патриархален живот на града, с причудливите му образи, чичовщината, пак една любима тема и теза на Котев, разсъждавайки върху героите на Вазов, чичовците, той ги открива и днес, тази чичовщина, чичовците, но без да има елемент на осъдителност, едно милозливо, даже сантиментално такова отношение към старината. Накратко ние имаме тук три книги, които разкриват три много важни елемента от таланта на този ярък автор. Прозата, народопсихологията или литературознанието, каквато е книгата му за Захари Стоянов, и вече, разбира се, острата публицистика. И като притурим към всичко това, острия, интересен, чепат, странен, нестандартен характер на Любомир Котев, виждаме, че Ямбол е един всъщност щастлив град, че има такива таланти като Любомир Котев. Да е жив и здрав, да твори все така бравурно, екстатично, вдъхновено за слава на родния град и за слава на отечеството.